за проблемите, свързани с безводието в редица, смело мога да кажа, населени места в страната. Това, което ново излезе преди ден, е частично бедствено положение заради безводието, въведено в 4 села от община Смядово с заповед на кмета Иванка Петрова, която всъщност е на пряката ни линия вече. В сила това частично бедствено положение за селата Риж, Веселиново, Александрово и Черни връх, където има недостиг на вода за питейно-битови нужди. А до понеделник, се каза в съобщението и в информацията преди ден, че е възможно и в общинския център Смядово също да бъде обявено бедствено положение. Това е първият ми въпрос към госпожа Петрова. Здравейте! Ще бъде ли обявено днес бедствено положение в самия общински център Смядово или все още не? Здравейте! Добро утро на вашите зрители! Не, все още изчакваме. Имаме някакво количество вода, която не достига до по-високите места, не достига до блоковите, но правим всичко възможности, имаме различни варианти това да не се случи, но за съжаление в 4-те села на общината бяхме принудени да обявим бедствено положение. Не, че до някъде нещата ще се променят, но бих казала, че вече 2 месеца почти са на режим. Много е трудно снабдяването. Някъде имаме един ден вода от седмицата. Може да си представите кой век сме? Честно казано, не мога да си го представя и не искам и да си го представям, но ми звучи ужасно за хората, които живеят в тези населени места. Дайте обаче да стигнем до същината. Откъде идва проблема? Този проблем от колко време? Защото едва ли е от вчера или от онзи ден? Не, проблема не е от вчера и от онзи ден. Проблемите се натрупват и, за съжаление, аз ще кажа, че тук държавата е крайно време да се поеме своята отговорност. Съгласете се, че една такава малка община, каквато е община Смядово, не може да се справи с този проблем, колкото и да искаме. Назад в годините, аз съм 4-ти мандат кмет на общината, при всяка смяна на управител на ВИК Шумен, аз правя срещи с него, като начертаваме проблемите по всяко едно населено место. Готови сме с всичко, каквото можем, с малките финанси, които разполагаме ние, да помогнем, и го правим. Аз мога да ви кажа, че понякога се замислям дали съм администрация, дали съм търговско дружество ВИК, което се грижи за водоснабдяването на населението в общината. Кой носи отговорността? Очевидно, не сте вие. И затова питам за проблема. От колко време, къде е проблема, защо няма достатъчно вода, с която да бъде захранвано населеното място? Мисля, че е ясно. Ние правим всичко по смяна на водопроводите. В 2 от населените места ги сменихме. В момента проектирам смяната на водопроводите цялостна в абсолютно всички населени места. Правим всичко възможно, но аз ще споделя и нещо друго. Всяка една смяна на правителство, всяко едно народно събрание, първо минава да сменя своите ръководители на териториалните поделения. За 4-ти мандат аз не помня имената на управителите на ВИК Шумен, които са сменени. Не помня имената на областните управители, които са сменени. Дори само след половин час имаме среща с новия областен управител, на която аз отивам така само за да присъствам, защото тия разговори сме ги водили много пъти в присъствието на предишни областни управители. Решение няма. Аз искам една по-голяма отговорност от ВИК Шумен. Ние сме готови с всичко да помогнем, но специализираната помощ, това, което е в тяхните компетенции, ние не можем да го направим. Добре, имам начини за решение. Правилно ли разбирам, ми кажете само, че проблема в случая при вас в вашите населени места и в общинския център Смядово не е липсата на вода, а е водопровода? Кое е проблема? Не само водопровода. Сушата си има. Ние виждаме в какви времена живеем. Въпросът е има ли достатъчно количество вода, защото видяхме през последните дни колко населени места в страната на практика то няма вода. Не е просто до смяната на водопровода. Няма. Наистина няма вода. Но ние сме предложили варианти. Нека да опитаме. Ние опитахме, направихме каптаж в село Риж, което мисля, че е най-зле в момента с водоснабдяването. Сондаж, тъй като тяхната вода, която се снабдявате, каптажна.
Направихме сондаж до 70 метра, оказва се, че няма вода. В момента подготвяме сондаж около 200 метра, това го правим ние. Има направени проучвания за сондаж в село Александрово. Това на следващите 20 дена ще го направим. Но това, пак ви казвам, мисля, че не е отговорност на една малка община. Добре, благодаря ви, госпожо Петрова. Тепърва ще видим какво ще се случи като развой на събитията и по този казус за безводието. Благодаря. За цялата техническа обезпеченост, за която говорите, и отправения призив към ВИК Шумен. Така че тепърва ще видим и след тази среща, която имате днес, доколкото разбрах от това, което ни разказахте. Иванка Петрова, кмет на община Смядово. Знаете, темата, която разисквахме, е това частично бедствено положение заради безводието, което е въведено в 4 села от община Смядово. А за щастие към момента, към днешна дата, няма да бъде обявено такова за самия общински център Смядово. Реклама сега, уважаеми зрители, и се връщаме обратно тук, за да продължим с темите, които подготвихме за днес, заедно с продуцент Ивана Иванова.